летсплей, днес ще го поиграем в Foot 16 Draft Simulator на мобилфон. Новата думичка. Ще направим няколко драфта. И... кой е това склад генератор? Аха, добре, почваме. Сега формация. Тази ще е, защото имаме шанс за Меси и Роналдо. Ох, информ Годин. Мартинес. Рико. Марсел Тим Вдер. Гаспар. Така. Бруно. Гомес. Така, сега. Кой да взема? Взема Андрей, защото той свързва с Гомес. Андрей. Роналдо. Няма Роналдо, Неймар. И брата. И Гризман. Почваме с резервите. Касияс. Така. Алвес. Иниеста. 100 кемистри. Да, вярно, че вратар ни е малко слаб. Дано да се падне някой по-добър. Защото хожа Касияс. Пада. Продължаваме този... Падна ни за вратара, но той даже е силвър. Хигуаин. Роналдо. Така. 187 рейтинг. 187 склад рейтинг. Да започваме. Играем срещу Чили. 1-0 за нас. И ние сте в 11-та минута. Първа победа. Мексико. О, Роналдо. Yes. Франция. Марсело. Лапорте. Андрея Лапорте. И отново. Португалия. Роналдо, Иниеста. Yes. Алвес. Бабана, нацепи ги яко. Сега да отворим паковете. Бъфти Гомис. Джерард. И Тибо това. Ето ги моите карти. Само да зареди. Бабам! Вижте за какво става на въпрос. Продължаваме с драфта. 4-3-3 атака. Малдини. Тимоти Рамос. Гуите ще взема. Курзава. Карвахал. Бенат. Коки. Микел Артета. Коноплянка. Суарес. И Гризман. Добре, някой ми пише. Защо точно сега ми пишете? Хуан Облак. Боатенка, ама не мога да го сложа в ефира. Бейнс. Михтарян. Паре, хубаво сложна стета. 100 кемистри. Стига де! Бахти на халитета деца тия. И да, докато снимам клип трябва да ми спре играта. Добре, връщаме се веднага.
Добре, то не трябваше да спирам клипа, то веднага ме върна. Ще направим този драфт, същата формация още един път. И това ще е този клип. Така. Ди Мария, найди. Информ Роналдо. Гомес. Парехо. И Пардо. Абе, стига, бе! Бах ти на хиляда деца тия. Хин им казах да не пишат тия наши. Бах ти на хилядата. Дай свършвам клипа. Ботинг. Гарсия. Този. Ел Шарауи. Курдзума. Бабана. Извинете. Малко съм болен. И тъпата игра реши отново да спре. Добре, правим още един драфт. Последен. Ако пак бъгни играта, това ще заклипа. Роналдо. Суарес. Меси. Коки. Гранеро. Парто. Белерин. Много маке Белерин. От дясно на десен бек. Много добър. Много съм доволен от него. Гледам го как играе в Арсенал. Много добър. Алба? Не. Тиаго Силва. Черишев. Иско. Бейл. Ако мушна тук Бейл и тук Иско, какво ще стане? Нищо. Добре, остава си Пардо Иско, само влиза. Ди Мария. Вертоген. Мартинес и Кейор Навас. Това е отборът ми. Добре, хайде за 100. Ма чакайте, менеджер да ми го вдигне. 99. Значи няма да играе. Но го карам. Така. Не. Така и така. И нека да започваме мачовете. Yes! Фук, бе! За какво те трябва вкарват? Не може ли аз? Премиум Cosplayer Spam Company. И това ще е този клип. Дано клипа да ви е харесал. Абонирайте се и до виждане.